Здравейте! Искам да ви попитам, мечтаете ли да живеете в град, в който всичко, от което се нуждаете, е на една ръка разстояние? Място с отлична инфраструктура, идеално за създаване на семейство, уютно и спокойно. Нека ви представя Дупница, бутиковия град в югозападната част на България. И познайте какво! Positive Trade може да ви помогне да превърнете тази мечта в реалност. Разположена сред зашеметяващата красота на Рила планина, Дупница е нещо повече от град. Това е начин на живот. Представете си себе си в мързеливите следобеди, в нашия красив градски парк, заобиколени от спокойствието на природата и радостния звук на смеха. Когато сте готови за малко вълнение, нашата очарователна градска градина е мястото, където трябва да бъдете. Независимо дали става въпрос за уютни кафенета или оживени магазини, тук винаги се случва нещо, което превръща всяко посещение в приключение. Ето е нашата спортна зала. Тук има разнообразие от най-различни спортни дейности. Освен това, за любителите на футбола имаме футболен стадион, където децата могат да разгърнат енергията си и да се забавляват.